Драги приятели, ние сме сега с Ястреба. Качвам се горе на кръста там и се намираме сега на манастира на Свети Антоний. Завързах зайка в храста и ще го пусна оттам от такос от баира и ще видим какво ще стане. Ето красавица. Добре. Сега е 7 часа и 22 минути сутринта. Качваме се горе, наближаваме. Слънцето е много яко. Много е красиво тук в пустинята. Няма хариси. Всичките хариси са там отзади. В манастира винаги го гонат и той въобще не обича да лети там. Сега ще видим какво ще стане. Тук няма нито един харис. Там са 7 хариса и всичките един път те го подгоняха, че аз викам няма да отивам вътре в манастира. А монасите ми викат, отивай, вика, фащай зайци, там катерици. Аз викам, тия не ми дават покой тия харисите, бе, и такива работи. Ето тук, драги приятели, как се вижда манастира, Параклиса и градините им там, маслиновите градини и всичкото. Некъде такова. Дариус! Ето ви дивия запад, драги приятели. Какво става? Койотите какво правят? Идва! Хо!